Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победи. Православному Богу народу нас запрохни и я даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Повели Господи до здраве Павлина Тел, Роза, Алекс, Русица, Сашо, Андон с Домичина, Златка с Домичина, Ангел с Домичина, Йордан с Домичина, Таня с Домичина, Йорданка с Домичина, Йордан Антов, Галя, Стефани, Стефка, Борис, Сашо, Иваничка, група жен, пенсионери от Благоевград, Виолета Николай, Донка Силвия и всички други присъстващи. Слава Тебе, Боже, наше пование, наше слава Тебе! Посещават се тези икони от наследниците на строителя на този храм. Айде, които обичат да си поръсят на здраве, значи обричат. Аз не знам как се... А оттам предим да си. Е, който иска да си взема на гладно. Живи и здрави да сте. Достигна да е празника. Достигна да е празника. Обратно. Със смете като е почта. И форма. Това е... Формите ги видим.